Разкажете малко повече за себе си. Как така стигнахте до бума в инвестирането и с това да се занимавате с инвестиции, с акции, с облигации, да съветвате хора, които се опитват да влагат парите си и действително го правят? При мен това беше един доста дълъг път, още от ранна юношеска възраст. Може би първите книги, които бях прочел и които ме впечатлиха на такава тематика, бяха трилогията на Теодор Драйзер "Финансист", "Титан" и "Стоик". По-късно, разбира се, се появиха и филмите "Уол Стрит", "Града на капитала", по БНТ точно го бяха излъчили. И бях много впечатлен от динамиката на пазарите, от всичките тези инвестиции. И съответно на прехода между след социализъм към капитализъм стана изведнъж много така атрактивна идеята човек да се занимава с предприемачество, с инвестиции. Поради тази причина по естествен път започнах работа в сферата на инвестициите още от 1995 година, вече стават близо 30 години. Първоначално буквално носих чували с пари, тогава беше сферата на кешовата икономика, много кеш транзакции, съответно обмяна, евро нямаше, долар, марка, левове, кешова икономика. След това постепенно започнах като бек-офис, транзакции, сетълмент, да се знае точно как се извършва технологията на самите сделки. И в последствие преминах през държавни ценни книжа, в инвестиционни посредници, след това в няколко банки, като основно търгувах държавни ценни книжа, след това инвестиционно банкиране, започнахме да правим и да създаваме пазара на корпоративни облигации в малко по-голям обем. Банките тогава се намесиха. На по-късен етап създадахме едно от първите банкови управляващи дружества и по естествен път през 2011 заедно с партньора ми закупихме едно управляващо дружество и започнахме на практика имаше почти 0 активи, само лиценз и 3 фонда лиценз и започнахме от почти 0 активи. В момента достигнахме и управляваме малко повече от 500 милиона. Страхотно. Вие почти разказахте как се развиваше финансовата ни система от 1989 година до сега.